Днес ще ви покажем цели 25 закона от различни краища на света, които са толкова нелепи, че ще ви накарат да се запитате как изобщо съществуват. Ще чуете истории за странни забрани и безумни правила, за които едва ли сте подозирали. Гарантираме ви, че последните няколко ще ви остават без думи. Затова останете с нас до края, защото най-абсурдните примери тепърва започват. В САЩ, в щата Аляска, съществува закон, който изрично забранява да събуждаш спяща мечка, за да си направиш селфи с нея. Причината е очевидна, мечките не обичат да бъдат събуждани. Законът е приет след случай, в който турист влезнал в барлога, за да направи уникално селфи. Не само, че почти загинал, но и получил глава. Това е пример как глупостта понякога предизвиква нуждата от официален закон. Автобаните в Германия са известни със свободното движение и липсата на ограничение на скоростта в много участъци. Въпреки това, съществува изискване, което задължава всеки шофьор да е подготвен и да не допуска спиране поради собствената си небрежност. Ако останеш без гориво, това се разглежда не просто като инцидент, а като твоя отговорност. Може да ти бъде наложена глоба, защото спираш движението, създаваш опасност и нарушаваш реда. В Германия са изключително стриктни, когато става дума за пътна безопасност и всяко отклонение се санкционира. В Тайланд монархията се уважава с изключителна строгост. Всички банкноти съдържат изображението на краля, което ги прави не просто парче хартия, а символ на националния суверенитет. Настъпването на банкнотата, дори случайно, се възприема като акт на неуважение. Подобно действие може да доведе до наказателно преследване. На туристите често се обяснява това още на летището, за да не се окажат арестувани за нещо, което в тяхната култура е напълно безобидно. В Тайланд не само действията, но и намеренията към краля се наблюдават строго. В Обединените арабски емирства има строги закони относно моралното поведение, включително и в интернет. Ако човек използва обиден език, нецензурирани думи в чат, коментари или дори в лични съобщения, той може да бъде съден. Санкциите включват големи глоби, затвор и дори депортиране, ако става дума за чужденец. Правителството следи онлайн пространството чрез специални звена, които докладват нарушенията. Целта е да се поддържа висок обществен морал и уважение в обществото. Това превръща интернет пространството в едно от най-строго наблюдаваните. В островната държава има един забавен и същевременно странен закон, а именно да умреш в парламента. Този закон произлиза от стара традиция, според която всеки човек, починал в парламента, има право на държавно погребение. За да се избегнат подобни разходи и церемонии е било въведено правило, което прави самото умиране там незаконно. Въпреки че законът е повече символичен, той показва колко буквално може да се възприеме значението на едно място. Ако на няколко му прилушее в парламента, охраната е задължена веднага да го изнесе навън, преди да е нарушил закона. В щата Аризона, в Америка, магаретата нямат право да спят във вани. Звучи напълно абсурдно, но този закон има реален произход. В началото на 20 век, след наводнение, спасителни екипи трябвало да извадят магаре, което заспало във вана и в последствие било отнесено от водите. След този случай, местните власти приели правилото, с което се забранява животните да спят във вани, за да не се повтарят опасните ситуации. Въпреки че днес изглежда напълно излишен, законът остава в сила като любопитен факт от миналото и пример за това как абсурдните инциденти могат да бъдат превърнати в забрани. В щата Калифорния има местен закон, който гласи, че човек няма право да кара велосипед по вода или във вода. На пръв поглед звучи безмислено, но причината се крие в случаи на хора, които опитвали да преминат езера и канали с специално пригодени велосипеди.
Това създава опасности за тях и за околните. В отговор на тези случки, местните власти приели разпоредба, с която да прекратят нелогичните водни велоексперименти. Законът остава куриозен, но и реален и все още съществува. Един от най-странните закони във Франция е свързан с малко сърце, което е известно с вината си. Селото се нарича Шатонев-дю-Пап. През 1954 година местният кмет издава наредба, с която се забранява на летящи чинии и летящи обекти с неизвестен произход да кацат или да прелитат над селото. Макар че не е отменен и до днес, законът има повече символичен характер и проистича от популярната по това време истерия около извънземни. Това е любопитен пример как фантазията и локалната политика могат да се смесят в едно много официално, макар и напълно абсурдно правило. Във Вермонт съществува закон, който изисква жената да получи одобрение от съпруга си преди да си постави зъбни импланти. Законът датира от началото на миналия век и отразява старите разбирания за семейна власт и контрол. Макар днес да изглежда напълно абсурдно и дори обидно, разпоредбата не е официално отменена и все още фигурира в някои юридически документи. Това е пример за старомоден закон, останал в сила поради юридически причини. Практически не се прилага, но самият факт, че съществува, говори за това колко устарели могат да бъдат някои правила. В началото на 20 век в Париж се въвежда закон, който забранява целуването по гарите, особено по платформите. Причината била, че страстните прощални сцени забавяли тръгването на влаковете. Хората се прегръщали дълго, прощавали се със сълзи и от това създавало хаос в графика. Макар днес законът да не се прилага стриктно, той все още фигурира в някои железопътни наредби и табели. Има дори специални зони, наречени Kiss and Go, където можеш да се сбогуваш, но за кратко. В Бахрейн съществува закон, според който само мъже и лекари имат право да извършват гинекологични прегледи. В същото време, поради религиозни ограничения, те нямат право да гледат пациентката директно по време на прегледа. Вместо това трябва да използват огледала, за да извършат процедурата. Законът е създаден в опит да съчетае религиозния морал с необходимостта от медицинска помощ. Това води до трудни ситуации както за пациентите, така и за лекарите. Практиката продължава да бъде оспорвана, но все още е част от реалността в страната. В Швейцария има закон, който изисква морските свинчета да се отглеждат по двойки. Според швейцарските власти, тези животни са социални същества и самотата им причинява психологически стрес. Държането на едно единствено морско свинче се счита за жестокост към животното. Има дори специални агенции, които отдават морските свинчета под наем, ако едно от твоите умре, за да не остане другото само. Това е пример на детайлна грижа към правата на животните, включително и на тези, които често се разглеждат като просто домашни любимци. В средата сме и едно бързо напомняне. Ако видяното до тук ти е харесало, то удари един лайк на това видео. А сега нека да продължим към още по-абсурдните закони. Саламанка в Испания има забрана, която не позволява на гражданите да разхождат кокошки, петли и други домашни птици на каишка в обществените паркове. Законът е въведен след поредица от инциденти, при които хора използвали кокошки като шега или като нестандартен домашен любимец. След като няколко птици изплашили деца и предизвикали суматоха, местната власт решава да ограничи екзотичната мода. Забраната важи и за гъски, пуйки и дори патици. Ако искаш да разхождаш с пернати приятели, трябва да го направиш само в личния си двор. В Бангладеш властите са приели драстични мерки срещу преписването по време на важни изпити. Ученици, фанати в нарушение, не само получават анулиране на изпита, но могат да бъдат задържани от полицията.
Законът включва и родителите, които съдействат на децата си чрез мобилни телефони или други средства. Мерките са въведени след сериозни случаи на масови преписвания, които компрометирали образователната система. Въпреки че много страни се борят с този проблем, малко са тези, които стигат до криминализиране на преписването в училищата. В щата Невада, който от десетилетие е синоним на НЛО истерията около зона 51, има случаи, в които местни жители формално са подавали искове срещу извънземни. Законите в някои малки общини, като Тониопа или Рейчел, са формулирани по начин, който не изключва неидентифицирани биологични същества от предмета на жалби и граждански искове. Това не означава, че съдът може да призове междузвездни нарушители, но формално може да бъде заведено дело. Един фермер през 90-те години твърдял, че извънземни са отвлекли няколко от кравите му и подал жалба за имуществени щети. Макар съдът бързо прекратил случая, той все пак бил регистриран и разискван. Законът не е отменен и до днес. Това показва не само до каква степен въображението може да пробие в правна рамка, но и как общините в търсене на идентичност и туристическа атракция понякога остават вратички за извънземни съдебни спорове. На теория, ако си жертва на междугалактически вандализъм, можеш да си потърсиш правата, но само ако си в щата Невада. По южното крайбрежие на Италия, в областта Калабрия, няколко морски общини са въвели наредби, които официално забраняват строенето на пясъчни заноси по обществените плажове. Макар това да звучи като безобиден акт на детска фантазия, местните власти са го приели доста сериозно. Аргументът е, че купчините пясък нарушават естетическата чистота на брега и могат да пречат на движението на хората, особено по натоварените зони. Законът е въведен под натиск от собственици на луксозни хотели, които настоявали плажовете да се изглеждат като картичка, без неравности, дупки или импровизирани кули. Нарушителите подлежат на предупреждение, а при повторно изграждане – на глоба. И макар много туристи да не вярват, че някой ще ги санкционира заради няколко пясъчни кули, местната охрана често прилага правилото. Това е един от тези случаи, в които реалността на закона се разминава рязко с очакванията за летен отдих и напомня, че дори детските игри понякога се сблъскват с закона. Улицата на северо-западните територии Yellowknife общински правила забраняват издаването на звуци като хол-хол-хол на публични места извън контекста на Коледа. Законът не е насочен конкретно към смеха, а е резултат от оплаквания за улични представления и пиянски подвиквания, които често завършвали с хол-хол-хол. За да се избегнат обърквания и да се поддържа обществен ред, наредбите са въвежда уточнение, че извън декемврийските празници подобни възгласи могат да бъдат считани за нарушаване на обществения ред. Наредбата не е отменена и макар да се прилага рядко, носи онзи характерен аромат на абсурд, в който закона се опитва да контролира празничното настроение. В някои южноафрикански провинции, включително в района на Квазулу-Натал, съществува регулация, според която стопаните на домашни маймуни нямат право да ги оставят сами да гледат телевизия. Причината е свързана с изследвания, които показват, че маймуните реагират остро на изображения на други животни или хора, което може да предизвика тревожност, агресия и дали да опитат да взаимодействат с екрана. Наредбата е приета след няколко инцидента, при които примати счупили телевизори или нападнали членове на семейството след гледане на известно предаване Animal Planet. На остров Шпицберген, фактическия град Лонгербюен, е официално забранено да се притежава домашни котки. Причината не е в непоносимост към животните, а в опазването на местната фауна и по-специално на популациите от редки птици, гнездящи на открито. Котките се смятат за особено опасни за тези уязвими екосистеми, затова местната управа е въвела абсолютна забрана за внасянето им. Нарушението може да доведе до глоба и дори до конфискация на животното. Единствените котки, които се допускат, са плюшени.
някои региони на Боливия съществува стар закон, който забранява на омъжени жени да консумират повече от една чаша алкохол в присъствието на съпруга си, когато са на обществено място. Законът произлиза от стари разбирания за морал и предполага, че жена, която пие повече от една чаша вино, може да се държи неморално. Нарушаването му на теория може да доведе до изгонване от заведението или дори до намеса на полиция. Макар на практика да не се прилага стриктно днес, наредбата все още фигурира в правните текстове. В курортния град Роторуа, Нова Зеландия, известен със своите геотермални извори и гейзери, местните власти приемат наредба, според която е забранено да се говори, подвиква, пее или крещи на активен гейзер. Това странно правило е прието, след като група младежи започнали да провеждат духовни комуникации с вулканичните отвори, твърдейки, че те отговарят. В опита да пази природния парк като спокойно място за посетители и учени, местната управа ограничава всякакви форми на словесна интеракция с гейзерите. Нарушителите получават предупреждение, а при повторно общуване – глоба. Няколко малки села из Трансилвания, най-вече около Сигишуара, съществува необичайна общинска наредба, която забранява да се оставят глави чесън пред нечия врата без писмено съгласие. Каква е причината, ще се запитате? Според местният фолклор, това е форма на защита от вампири, но също така се възприема като обида, че домакините са отворени към тъмни сили или не се пазят. След няколко спорове между съседи, едно кметство приема този акт за форма на клевета. Наредбата остава и напомня, че дори в 21 век древните поверия все още могат да бъдат регламентирани със съвсем официален закон. Протоколът в индийския щат Раджастан е приет уникален местен закон след серия от поверия, според които хора се завръщат от смъртта. Селото е прочуто с храма на Бопа. Това е бог, за който се вярва, че може да съживява души. След множество слухове, че местни жители се прераждат в съседни села, старейшините приемат оберна забрана за завръщане на духа в селото, освен ако не бъде призован. Законът има повече ритуален, отколкото юридически характер, но се прилага стриктно, особено при погребения. В колат може да се почитат, да те обичат и да ти палят свещи, но да се завърнеш, това вече не е позволено. В съседна Гърция, планинското село Ливадия, местните власти са въвели правило, според което е забранено да се води разговор с животно без втори човек наблизо. Законът, колкото и странен да звучи, има обяснение. И то е, че след няколко случая на туристи, които говорили сами с козите, последствие били докладвани от местните като проявяващи странно поведение. С цел да се избегне ненужна паника или погрешни сигнали към полицията, кметството издава наредба, ако ще говори с коза, поне нека има някой, който да потвърди, че тя не ти отговаря. В щата Пенсилвания съществува истинска разпоредба, приета през 1956, която забранява на гражданите да лягат върху хладилник, поставен на открито. Законът възниква след серия от инциденти, в които бели студенти и хипита ползвали изхвърлени уреди като място за сън в задни дворове. След случай, в който пиян мъж спал върху стар хладилник в двора си, дървото на заседа падна върху него, общината решила да въведе конкретна забрана. Според текста, използването на хладителен уред за нощувка под открито небе е административно нарушение. Това беше всичко от нас за днес. Ако видеото ти е харесало, знаеш, абонирай се за канала ни, за да не пропускаш още подобни видеа. А ако още не си гледал последното ни видео, в което разказваме за 3 невероятни истории, в които ще повярваш за себе си, то можеш да го намериш в картичката ето тук. Чао и до скоро!